Рус от Турция е усетен в Южна България. Здравейте, започват новините на Нова в понеделник. Шести три по Рихтер предизвикаха паника на Балканите. Ало, измамниците не обезпокоявани с нови удари. Отвори турбичката, преброй със точност какво има вътре. Екип на Нова се внедри в телефонна банда. Блокада и евакуация заради съмнителен багаж в центъра на София. До един час да свърши. Защото съм чак на люли, няма как се придвижа. Какво откриха спецполицаите? Трън каза не на златодобива. Ще спре ли това намеренията на инвеститорите? Започват новините на Нова. Довери се на опита. Паника в Турция и Гърция. Земетресение от 6,3 по Рихтер удари Средиземно море в района на Измир. Трусът разлюля и цяла Южна България. Епицентърът е бил на около 80 км северо-западно от бреговете на провинция Измир. Земетресението е предизвикало паника в града, в Истанбул, в Бурса, в Чанак, Кале, съобщават турските медии. До момента няма информация за жертви и ранени. Трусът е разлюлял и гръцкия остров Лесбос. У нас най-сериозно е усетен в Кърджали, Хасково и Ямбол. Повече за това е разказ на наш сънародник в Истанбул след малко в новините. Съмнение за чадър над Ало-мафията. Екип на Нова отново успя да се внедри в схемата с телефонните измами. Месец и половина след първото ни разследване бизнесът процъфтява, а извършителите остават ненаказани. Кой ги пази и има ли изтичане на информация от разследващите към престъпниците? Тина Ивайлова разказва. Добре, добре. Слушай, Матия, добре. Значи, брат, всичко да отвърсваме една чантичка. Видиш ли? Да, видях я. Взема я и тръгвай. Няколко минути по-рано чантичката е оставена там от тази възрастна жена по заръка на същия глас в телефонната слушалка. Отвори турбичката, преброй със точност какво има вътре. 1035 лева. И 400 евро има в чантичката. Те сте усилители във всичко, не скарваш, и останалите лека по лека да запътуват в Русе. А през това време ние с полицейски служител се връщаме при 75-годишната жертва Добрина Тасева. Не знам. Спокойно. Ще дойдеш с нас до полицията. Качвайте се отпред вие. И след като баба Добрина е в сигурни ръце, ние продължаваме за Русе. Значи ще наложи да се карам и малко. Значи хващаш пътят за Разград. Пристигаме в Разград и телефонните обаждания спират. По-късно ще разберем, че измамникът е получил информация кои сме, кой ни е издал. В момента за това тече разследване, което да установи има ли изтичане на информация от полицията към престъпниците. Как не им е жал, няма ти родители. Ние сме работили по 30 години да изкараме една пенсия, къде имаме да преживяваме. Баба Добрина имаше късмет, защото парите и така и не попаднаха при истинските измамници. За разлика от нейната съседка, баба Веса, която е измамена веднага след нея, докато ние се връщаме от Русе. Тук намираме и доказателството, че сме разкрити от тях. Дават ни знак, като в следващата си измама вкарват схемата и Нова телевизия. Те присъхна внучката мал, а моята пенсия 160 лева и не их им дадох. 3160 лева. Толкова и... ще дойдем и ще ти отрежем пръстите, краката, изнеси отвънка парите. И ми лъжа, ми казаха, сина ви е в момента с Нова телевизия. И аз оставих парите вънка на портата. Аз за внучката ми е жал. Не. Оставете. То се радваше детето, че ще иде на море. Сега съм виновна. Какво е това? Да посегнеш на човек, да му вземеш хляба от ръцете и от устата. Не мога да си обясна. Какво се случи след разследването ни? Тина Ивайлова, добър вечер.
Добър вечер. След нашето разследване МВР започна вътрешно разследване за това има ли полицейски чадър на Тало мафията. Предстои да бъде направена и експертиза на гласа, записан в нашия репортаж. И въпреки многократните предупреждения, всеки ден над 10 души стават жертви на телефонни измами и се разделят с последните си спестявания. А смята се също така, че за последните 5 години измамниците са направили оборот над 20 милиона лева. Информация на Тина Ивайлова. Благодарим. Прокуратурата влезе в Националния дворец на културата. Съмненията са за неправомерно харчене на пари за издръжка на културната институция. За какви суми става въпрос? Ина Гълъбова с още информация по тази тема. Добър вечер, Ина. Здравейте, прокуратурата разследва как са харчени пари за издръжката на НДК, като не става ясно нито кой период проверяват, нито срещу кое длъжностно лице се води проверката. Объркването, доколкото може да го наречем такова, дойде след публикация в днешния брой на вестник, в която твърди пари, предвидени за ремонтните дейности на председателство на Европа. Съюз са били насочвани, за да се плащат сметки за ток и вода. От прокуратурата днес направиха единственото уточнение, че не разследват периода, свързан с българското председателство. Може да предполагаме само кой период разследват, но наистина се проверява как са били харчени пари за ток и вода. А от пресцентъра на НДК днес излязоха с свое писмено становище по темата, като обявиха, че публикацията във вестник Труд е тенденциозна и невярна и обясниха, че нито ДАНС, нито прокуратурата някога са нахлували в Националния дворец на културата. Не са искани документи, нито информация от изпълнителния директор Мирослав Боршуш, който не е бил викан и като свидетел. В писмено становище на пресцентъра се допълва още, че средствата за НДК се харчат публично. Парите са за издръжка НДК, за електричество, за комунални разходи. Наблюдаващи прокурор от Софийска градска прокуратура, който не даде съгласието си за разгласяване на материали от разследването, поради което не бих могъл да кажа нито една от тези подробности, за които ме питате. Мога единствено да кажа, че е образувано досъдебно производство по член 254А от наказателния кодекс, който касае разходване на целеви средства от длъжностно лице не по предназначение. Всички останали подробности по разследването аз не бих могъл да ги изложа. Вероятно, повече информация по случая ще разберем, когато завърши разследването на Софийската градска прокуратура. И на Гълъбова за разследването в НДК. Благодаря. Съветникът на президента Пламен Узунов отказа да подаде оставка заради снимките с нацистски костюм. По-рано днес управляващата партия ГЕРБ призова той да бъде отстранен, а президентът и БСП да заемат същата принципна позиция, каквато са имали по идентичните скандали с заместник министри в кабинета. Пред нова бившият МВР шеф Пламен Узунов отново нарече случая манипулация. Във Фейсбук той публикува истинските снимки от новогодишен карнавал от преди 14 години и написа, цитирам, и Юда е на тази вечеря. Моето решение е, че не трябва да подавам оставка и няма да го направя. Този дирижиран скандал има една единствена цел да дискредитира както мен, така и президентската институция. Президентът е трезво мислиш човек и няма да се подаде на тези провокации. Питам ви, защото имаше идентични скандали с двама заместник министри в правителството и те бяха отстранени. По никакъв начин не смятам, че случая, в който бях замесен аз, кореспондира с останалите два случая. Те са манипулирани, като са изкарани от контекста на едно тържество, на което аз и моето семейство, както и мои приятели, присъствахме и се веселяхме. В основна тема се превърна и съпругата на президента. Десислава Радева публикува коментар в социална мрежа за тази годишното издание на София Прайд. Тя призовава участващите в шествието да не преиграват и пише, че те са толкова дискриминирани, колкото и българските пенсионери. Постът на Десислава Радева започва с това как завела семейната котка Чарли на ветеринар. И той предложил да го изследва за котешки спин. Това е накарало да се замисли за София Прайд и пита дали участващите в него обръщат достатъчно внимание на тази болест. Постът и завършва с директни питания – дали пенсионери, майки с много деца или дори хетеросексуални не са в неравностойно положение у нас, както се възприемали различните, които се засегнаха. Обидно ли е?
Ами обидно е дотолкова, доколкото това наистина е едно неинформирано мнение. За съжаление, в нейната условно бих нарекал позиция има неща, които са твърде неадекватни по отношение на реалната ситуация на нещата. Особено тревожен е проблема, между другото, с HIV и СПИН, предвид изтеглянето на глобалния фонд от България, който подкрепя превенцията на тези болести и има национална програма, която обаче още не се знае как ще бъде имплементирана. Тя беше приета от служебното правителство. Намесиха се имиджмейкерите. Трябва ли първата дама да изразява публично личното си мнение, с което може да засегне някого? В българската държава институция първа дама няма. Съответно, последните 30 години при новите ни президенти, техните съпруги са избирали тяхното... Дали ще поддържат имиджа на своя съпруг, т.е. президента, или ще отсъстват, както сме и виждали. В този случай, да ви кажа, в чужбина на медиите и първите дами не използват социалните мрежи да бъдат отразени по медиите. От президентството обясниха, че написаното от госпожа Радева е лична позиция. Просто социалните медии правят един такъв диспут между хората. Те си казват, ама чакайте малко, нали говорим тук за първа дама, за президент. Става едно недоразумение, което е абсолютно излишно. С нищо лично завършва поста на госпожа Радева. За новините на Нова, Данаил Глишев. Постът на Десислава Радева предизвика широк отзвук в социалните мрежи. Повечето хора искат тя да се извини. За първи път пред камера новият областен управител на Софийска област Илиан Тодоров. Губернаторът от Атака нашумя през годините като един от дейните участници в зрелищните акции на партията, като тази пред надвис. Затова назначението му предизвика възмущение в социалните мрежи. Какъв е днес? Да видим. Депутатът Илиан Тодоров нашумя така. Областният управител Илиан Тодоров се показа така. През последния месец ми беше така изградена една визия на супер конфликтен човек. На човек, който бил нахлувал някъде. А това просто не е така. И до ден днешен Тодоров не смята, че с влизането си в надвис по тъмна доба е извършил нещо нередно. Не чувствам абсолютно никакви угризения, защото просто не съм направил нищо лошо. Никакъв начин не съм нарушил закона. И нека да гледаме напред всъщност какво може да се направи добро. Добре, гледайки напред, бихте ли го направил отново? Дали би го направил отново? Да, отново бих влязнал в фоайе на учебно заведение, защото просто това е нито е противозаконно, нито нищо. Нищо лошо не се е случило, разбирате ли? Напротив, от обратната страна имаше превишаване на полицейските правомощия. А за упражняването на собствените си правомощия губернаторът първо поискал благословия от патриарх Неофит. Положихте ли? Получих я, да. Знаете, в християнството не е добре да си... трябва да си смирен. А пък вие показахте друг имидж. Аз не знам какъв имидж съм показал. По принцип, медиите имат възможността да покажат един човек по начин, по който на тях им е удобно. А че Бойко Борисов вече е удобен за съвместна работа, Илиан Тодоров показа недвусмислено. Аз никога не съм казал, че господин Борисов е мафиот. И ако може би, ако го бях направил, то ще ми заведе дело за клевета и за обида. Преди време Тодоров заяви, че Борисов е имал охранителна фирма в зората на 90-те години, когато по думите му подобен бизнес е бил привилегия само на мафията. Днес обаче Илиан Тодоров е решен сам да бори мафията. С заповед забранил продажбата на държавни имоти в своята област. Моето назначаване от една гледна точка притесни някои хора. Притесни, защото знае как тези хора какво ще се случи. Ето то се случи. Както се казва, удари ги през ръцете и вече няма да се грабят държавни имоти. А дали Атака е една от политическите ръце на Русия в България? Пробългарски настроена. Атака е пробългарски настроена. Въпреки това той си пазал якето с надпис «Русия» на гърба. Подарък от фалирал производител в Симитли. Катастрофа с румънски самолет по време на съвместно учение с българските военновъздушни сили. МиГ-21 се разби в Нива, недалеч от Черноморското пристанище Констанца, по време на учението Тракийски орел 2017. Пилотът успял да катапултира, но е в болница в безсъзнание. Състоянието му е стабилно. Преди инцидента летецът е подал сигнал за сериозна повреда в двигателя, съобщиха властите. Самолетът се е запалил, а екипи на пожарната са били изпратени, за да потушат пламъците. Няма пострадали български военни при инцидента. ГЕРБ обвиниха БСП в кражба на идеи и тиражиране на фалшиви новини.
Повод станаха изказванията на Корнелия Нинова от почивните дни. Управляващите били възмутени, че отново се прави манипулация, че държавата ще тегли външен дълг. И обясниха, че в края на април той дори е бил намален с 333 милиона евро спрямо миналата година. Хората на Борисов обвиниха социалистите, че им приписват програмата за сигурността. Напомниха, че идеята за повече полицаи и военни си е тяхна. До края на годината да бъдат назначени 1000 души в МВР, а в армията поетапно ще се отворят места за още 6000 души. И всичко това без допълнителни харчове. Те си били предвидени в бюджета. Пари ще има и за нов хеликоптер, който да замени катастрофиралия Пантер. След като е преценено, че трябва да имаме три Пантера, те трябва да са три. Друг е въпросът, че наистина това трябва да стане в общия процес на модернизация на българската армия. Аз им благодаря на БСП за това, че припознаха управленската програма на ГЕРБ. И това е спекулативно от тяхна страна. Те да говорят за неща, които ние сме обещали и неща, които ще изпълним за 2017-та. Полицията в София на крак евакуираха станция на метрото заради изоставен багаж. В същото време пътници в трамвай бяха свалени по спешност заради друг такъв сигнал. Златина Захирова разказва. Около 11 часа в една от най-натоварените метростанции не може да се влезе. Влаковете минават транзит заради изоставен багаж. Първото нещо, което ми направи впечатление, беше, че пишеше поради технически причини, а ситуацията вътре не беше такава, нали, беше пределно ясно, че има бомба. Или поне сигнал за такъв. Вземайки предвид световната обстановка в момента, нормално да се стресираме. Аз и за това останах, за да видим какво е, тъй като е страшно, не се знае какво може да и помислихме най-лошото. Най-лошото обаче не застрашава България, увериха властите. Остава непроменено нивото на заплаха, това е най-ниското ниво трето, като остава код жълто за службите за сигурност, което означава готовност за реакция. Забравеният багаж в метрото се оказал с канцеларски материали и по-късно собственикът си го потърсил. Знам, че ние не сме потенциален враг и не сме интересни за атаки. Близо 2 часа след подаването на сигнала, метростанцията се върна към нормалния си ритъм. Минути след сигнала в метростанцията е получен и втори за изоставен багаж. Този път в трамвай. Пътниците са свалени, а движението е отклонено. Куфарът в трамвая се оказал празен. Когато в общественото пространство се говори за терористични актове, хората стават по-бдителни и подават повече сигнали. Естествено, изключваме варианта и някъде да бъдем подложени на някаква проба. От МВР са категорични, че няма връзка между двата сигнала за изоставени багажи. За новините на Нова, Златина Захирова. Не на добива на злато в Трън. На референдума в общината 93% от хората заявиха, че не желаят златодобивна мина, а едва 7% подкрепят подобна инвестиция. До урните отидоха близо 59% от избирателите, което прави резултата задължителен. За местната демокрация в действие, Николай Василковски от Трън сега. Предложението за златодобив обхваща ето този район, землището на бившата мина Злата. Днес, десетилетия по-късно, нищо тук не напомня, че някога по тези зелени склонове са се добивали полезни изкопаеми. Основният аргумент на 93% от общината, хората, които реално се изправиха срещу този златодобив, е опазването на ето тази красота. Дали обаче резултатите от референдума ще попречат на златодобива? Нека да видим. Това е победа на Трънчани. Това не е победа нито на инициативни комитети, нито на сдружения, нито на нас, нито на никой. На Трънчани. Самия проект е пълен абсурд. 3 открити рудника, 2 хвостохранилища, пълно унищожение на природата. В продължение на десетилетия природата е успяла да заличи остатъците от бившата мина Злата. Времена, които някои свързват с болести и отровена вода. Затова подновяването на златодобива мнозинството свързват с риск за здравето. В Зелениград, където сондираха отгоре планината, откриха уран във водата, 9 пъти над нормата. Месеци наред инвеститорите се опитват да убедят хората, че страховете им са неоправдани. Съвременните добивни компании, отговорния бизнес, в никакъв случай не може да предизвика това, с което плашат хората. Елица Георгиева смята, че активистите срещу златодобива манипулират избирателите. Резултата за нас е очакван, предвид кампанията изключително нечестна и очернеща. Много голяма част от нещата, които се говорят, не са истина. По-агресивно да се защитиш дома,
да не те тробат. Е, кое е по-агресивно от това? Разбира се, че е агресивна кампания. Насякъде има залепено да. Насякъде абсолютно. Целият град се дига. Е, какво трябва да гласуват с нея, да им направим кеф ли? Оказва се, че инвеститорът няма никакво намерение да се отказва от своите планове. От тук нататък за нас и за Трънчани е много важно да чуем как ще се произнесе съда, защото решението за референдум се обжалва от прокуратурата във Върховния административен съд. Убедителният вот беше отбелязан и от президента Румен Радев. В социалните мрежи той определи резултата от вота като пример как местната демокрация може да функционира успешно. Както стана ясно, инвеститорът ще продължи да се бори за своето в съда. Със същата увереност ще продължат да се борят и хората, чиято кауза е запазването на природните красоти на Трънско. Информация на Николай Василковски. Сега към новината, с която започнахме. Земетресение от над 6 по Рихтер разруля Балканите. Епицентърът е край турския град Измир, но беше усетено и в Южна България. Димитър Иванов разказа. Хасково е един от градовете в Южна България, където земетресението е усетено най-силно на територията на България. Хората обаче не са се притеснили, защото са усещали доста по-силни трусове. Тук той е бил с еквивалент около 3 по Рихтер. За разлика от хората в Южна България обаче, нашите сънародници от другата страна на границата са усетили труса доста силно. Земетресението сварва Александър Дамянов на път за Кения. Намирал се е на летището в Истанбул. Това, което се усети, беше доста интересно. Просто хоризонтално разминяване на метало на дядко. А и може би тук от повежда сградата цялата от метало е поела доста голяма част от тези движения. Трусът е на около 300 км от България, близо до Измир, и е предизвикал паника на места. У нас земетресението е усетено предимно по най-високите етажи и в най-южните части на страната. Както се седях и се играех с таблетчето и по едно време усетих, че нещо ме залюля. Погледнах лампата в хола, леко се клатиш. Голям земетресение. Така се люшкаха крушките. Хората обаче запазили спокойствие. Страхуваме се, но какво може да предотвратим нищо, не? Така че... Какво дойде, какво да направим? Имало е години, когато е залюшкало по-сериозно и сме се събирали целият блок е тук отпред. Според сейзмолозите, трусът у нас е усетен слабо. Да, това е достатъчно слабо и няма сериозни въздействия въобще върху инфраструктурата. Никаква опасност, четвърта степен, например, не носи за здравето на хората. В същата сейзмична зона се очакват още десетки трусове в следващите месеци, но те ще бъдат доста по-слаби. Тежка катастрофа между български и хърватски тир блокира магистралата между италианските градове Имола и Равена. Хърватинът е загинал на място, а другият шофьор е българин. Той е в болница и не е контактен. Камионът му е собственост на фирма от района на София. Все още няма достатъчно информация за това колко тежко е състоянието му. Местни медии твърдят, че той е българин на 37 години, който живее на Апенините. Ключов вот във Франция. Новият френски президент е на ръба на исторически успех след първия кръг на парламентарните избори. Центристската партия на президента Емануел Макрон ще има 445 от общо 577 местното национално събрание. Новосъздадената република напред получава, виждате, 32,3% от гласовете. На второ място е Центристската републиканска партия с 21,5% от вота. Крайно десният национален фронт на Марин Люпен се представя силно и успява да спечели 13,2%, но поради мажоритарната избирателна система може да останат само с един или двама депутати. Най-голяма изненада беше представянето на социалистите. Виждате, бившата управляваща партия губи цели 200 места и получава едва 9,5%. След съкрушителната победа на президентските избори, никой не се съмняваше, че партията на Емануел Макрон ще победи на парламентарните. Въпреки отличните резултати от първия тур в щаба на Република напред, не бързат да се радват преди вота в неделя, 18 юни. От името на Република напред искам да благодаря на французите, които ни подкрепиха. Техният вот е ясен. Те искат президента Макрон да започне обещаните реформи. Най-големият губещ на парламентарните избори са досегашните управляващи социалисти. От първи на миналите избори до пета политическа сила с под 10% от вота. Това е безпрецедентен неуспех за левицата и особено за социалистическата партия.
Националистите се оправдаха за своите 13% с ниската избирателна активност, което според тях правило резултатите непредставителни. Недоволни са и от мажоритарната избирателна система. Катастрофалното въздържание на избирателите повдига въпроса. Каква е тази избирателна система, която държи хората далеч от урните и не им дава истинско представителство в парламента? Политически анализатори коментират, че това е най-голямата промяна в Националното събрание от 1958 година насам, когато Шарл де Гол оглавява Петата република. Стотици нови депутати, които досега никога не са участвали в управлението, ще прекрачат за първи път прага на парламента. И точно те имат отговорността да изпълнят втора точка от плана на Макрон. Актуална реформа във всички области, пишат френските медии. Македония обсъжда промяна на името си, за да влезе в НАТО. В интервю за Financial Times външният министър на страната Никола Димитров заяви, че евентуално ново име трябва да бъде гласувано на референдум, а преди това да се търси и партиен консенсус. Заради спора за името в сряда македонските власти трябва да се срещнат с гръцките си колеги. От години Атина блокира членството на Македония в международни организации заради наличието на област Македония на гръцка територия. В Русия пореден арест за противник на президента Путин. Опозиционният лидер Алексей Навални е бил задържан в дома си преди неразрешен протест в Москва. Властите са разрешили демонстрацията, но в последния момент той е променил мястото и пишат медиите. Още най-малко 200 души също са били задържани в руската столица и в Санкт-Петербург. Скок на лихвите по кредитите. Сколко и от кога? Новините на Нова продължават. Как лечението на едно дете обедини българите? Действаха като един в името на една кауза. И сме много щастливи. Шоуто за звезди с нов сезон. There's a fire starting in my heart. Стотици кандидати за X-Factor. Ръст на лихвите по кредитите и охлаждане на пазара на имоти. Това прогнозират банкери и кредитни експерти. В момента лихвата по ипотечните заеми е 3% и половина. Само преди две години тя е била почти два пъти по-висока. До кога е изгодно да купуваме? Темата на твоя страна. Сезонът на ниските лихви. Здравей, заповядай. За да проверим изгодно ли е да купим жилище сега, с Силви отиваме на оглед. Адрес – центъра на София. От около 2 месеца търся жилище, двустаен апартамент. Стандартно клиента търси двустаено или тристаено жилище, съсредоточен са повече в новото строителство. Правим бърз оглед на жилището. Тук насам имаме прекрасен просторен хол. Жилището се продава така, както го виждаш. В София средните цени вече гонят 1000 евро на квадрат, близки до тези от пика на кризата в края на 2007. Предпочитам по-бързо да намеря апартамент, за да се възползвам от ниските лихви в момента. Сезонът на ниските лихви обаче няма да е безкраен, предупредиха банкерите. Сигурно ще има движение нагоре. Първо, няма да бъде осезаемо и много голямо. И второ, не е важно дали лихвата е висока или ниска, защото и в момента лихвите са исторически по-ниски, отколкото бяха в периода на предишния бум 2006-2007 година, което не незабавно предизвиква потребление. Всъщност лихвите трябва да бъдат достъпни. Въпреки това прогнозата на банкерите вече притести бъдещите купувачи. Кара дори най-колебливите купувачи да се забързат и да направят покупката си сега. Според експертите повод за притеснения и необмислени покупки на момента нямам, защото при кредитите, които се теглят сега, месечната вноска би скочила с между 20 и 40 лева. Ако вноската в момента е 600 лева, ако следващия месец 620, това не би съборило никой семейен бюджет. Охлаждане на пазара може да има не заради скок при лихвите, а заради високите цени на имотите, прогнозират експертите. Ако продължи този ръст на цените на имотите, хората ще се оттеглят от пазара, защото доходите в България не растат толкова. Кога точно цените на имотите могат да тръгнат надолу, не прогнозират нито брокерите, нито финансовите анализатори. Ако имате парите за разходи, 10-15% спестени средства, считате доходите ви за стабилни в бъдещето, е добър момент да купувате. А икономиката бавно, но сигурно изсветлява. Това показват последните данни на работодателските организации. През 2016 делът на сивата икономика вече е 28% при 31% година по-рано.
Не е имало политическо решение КТБ да бъде фалирана. Това увери бившият финансов министър Петър Чобанов в ефира на Нова. Той коментира и думите на бившия премиер Пламен Орешарски от стенограмата, че банковият надзор вероятно е оставил банковата система да стигне до положението КТБ. Според Чобанов, след официалната декларация, че политиците ще се опитат да спасят банката и да запазят стабилността на банковата система, не е имало достатъчно политическа воля в парламента КТБ да бъде оздравена. В стенограмата бившият финансов министър вижда изнервената политическа ситуация, в която се развива сагата с КТБ. Чобанов преброил, че 15 пъти в разсекретения документ е поискана лично неговата оставка. Ако тогава аз си бях подал оставката, нямаше кой в следващите 6 часа, виждате, че срещата приключва в 18 часа, в 24 часа имаме разрешение от Европейската комисия за държавна помощ. Ако аз тогава бях отстранен, нямаше за цялата банкова система. Нямаше кой тогава да свърши практическата работа. А тя съвсем не е лесна. Обикновено подобно разрешение отнема един месец. Тогава беше договорено за 6 часа и то бяха изпипани всички технически подробности. От тук нататък хората се успокоиха и престанаха тегленията. Видяхте, че тези 3 милиарда, които тогава бяха обявени, изиграха своята роля. Нова археологическа атракция в София. От днес отварят триъгълната кула на Древна Сердика за посетители. Повече ще научим от Живко Константинов. Кулата имала ключова роля в защитата на Древна Сердика от варварските нападения. Можем да я видим в сутерена на сградата на кръстовището на булевард Мария Луиза и улица Екзарх Йосиф. Повече за тайните на това впечатляващо съоръжение разказваме сега. Шедьовър на архитектурата от времето на император Юстиниан Велики, който прави мащабни инвестиции в града. Триъгълната кула, пазител от 6 век, представлява равнобедрен триъгълник, насочен с острия си връх на север. В нея живеела стражата. Двата странични изхода давали възможност за внезапно излизане на защитниците на града. Това, което виждаме, е 100% оригинал, поне 10-12 метра, като, разбира се, по-високи са били портите. Масивните стени, дело на римските строители, били скрити от очите ни в мазето на някогашния магазин София дълги години. Днес обаче ще привличат погледите на туристите, а те ще ли да стават все повече. Разкрити, знаем, и много нови авиолинии, които пък помагат за така наречения уикенд туризъм. А освен археологията, туристите, а и ние ще се радваме на новото пространство за култура около кулата. Две зали ще предлагат уникални изложби. Първата представя България в пълния й блясък – владетелите и дворците на Третото българско царство. Толкова много история, толкова хубави фотографии, че наистина е загуба, ако някой не дойде и не я види. Втората е с непоказвани до сега фотографии по случай 160-та годишнина от рождението на княз Александър I Батенберг, любимото дете на Европа, князът на Нова България. Княз Александър I също може да бъде наречен обединител, защото след съединението той двойно и трайно увеличи България и днес имаме към княжество България и Източна Румелия. И затова той заслужава да бъде показан. Показвам детството му, показвам връзките му с другите кралски фамилии в Европа, а също така и дейността му като владетел на България. Нека да става повече всичко това. Това е духа на нацията, това трябва да знаят нашите деца, защото историята се променя от времето, в което сме. А истината остава някъде далече. Триъгълната кула и изложбените зали можем да видим всеки работен ден от 10 до 18 часа. Входът е свободен. Информация на Живко Константинов. Един разказ, който трогна мнозина от вас. 14-годишният Георги заминава за безплатно лечение в Словакия. Историята му стигна до сърцата на хиляди българи и той получи подкрепа, от която се нуждаеше, за да спечели фотоконкурса. За щастливата развръзка разказват Марина Малашева и Димитър Василев. Само клик в интернет беше нужен, за да се сбъдна мечтата на едно семейство. Борбата на 14-годишното момче с церебрална парализа за рехабилитация се превърна в обща кауза. Разказахме ви за него в петък, а днес той вече е победител с 77 507 гласа. Благодарение на общите усилия на всички българи и у нас и по света, действаха като един в името на една кауза.
и сме много щастливи. Искам да благодаря на всички. Българската снимка получи най-голяма подкрепа и му спечели и напълно безплатен курс на терапия в Словашки медицински център. Което много облегчава финансово цялото семейство, тъй като той се нуждае от една непрекъсната рехабилитация. По време на конкурса неотлъчно зад болното момче застават и неговите учители. И аз като класен ръководител съм изключително развълнувана, още нощес като видях, че той е на първо място. Палци на Георги стискат през цялото време и съучениците му. Той е много обичлив, трудолюбив, бори се страшно много, за да може да се оправи. Георги е много уникално дете и той заслужава да спечели този конкурс. Вярвам, че има добри хора. Той промени много нашия клас. Направи ни по-добри, сплутени. А майката на Георги силно вярва, че всеки се ражда с мисия. Може би неговата мисия е да обединява хората и да излъчва доброта и любов. През целия си живот той прави това най-добре от всички. Любов даряват и родителите му. Тя е за всички подали им ръка в битката за по-добър живот на Георги. Обичам ви, мили хора. Бъдете все така добри и се обединявайте, защото всички заедно можем да правим чудеса. До така важната рехабилитация остава около месец. 14-годишното момче ще замине за Словакия в средата на юли. За новините на Нова, Марина Малашева. Стотици кандидати се наредиха на опашката да станат новата музикална звезда на България. Най-голямото шоу за таланти X-Factor се завръща на есен със своя пети сезон. Ивомира Пехливанова проследи първите прослушвания на участниците. 4 сезона, 4 финала, 4 победители. Афи, това си ти! Жана! Слави! Християна! За всички тях началото започна така. С явяване на кастинг. В ранни зори се срещаме с новите кандидати за голямата сцена. Ако можех да те прегърна и да бъда тук. Искам да стигна колкото се може повече надалеч и да покажа това, което мога. There's a fire starting in my heart. Аз професионално никога не съм се занимавала с музика. Сега идвам да видя какво ще се случи. Но търсим кандидат, който звучи по собствен начин. Не е нужно да си попагал, не е нужно да повтаряш това, което вече е направено. Пети сезон бележи рекорд по записани участници от чужбина. Имаме от Азия, от Сирия, от Монголия, от Филипините. Сред кандидатите е Илияна, наполовина българка, наполовина германка. Идва в София специално за прослушванията. За мен пеенето, че нали, не мисля вече, просто чувствам и това ми е по-лесно тук в България. Затова се кани да впечатли журито с българска песен. Първата песен, която научих на български, беше Хубава си моя горо. От Берлин пристига и приятеля ти. Исках да направя нещо, за да я изненадам. Нещо, което не очаква от мен. И затова просто дойдох да я подкрепя. За да вдъхнат кураж на участниците, дойдоха и победителят в трети сезон Славин и финалистката от четвърти Дара. Трябва да бъдете уверени. Нямах никакви, кой знае какви намерения и очаквания и по-скоро може би това ми помогна. Наистина трябва да се държите много здраво и да имате хора, които да ви държат здраво на земята и да ви кажат реално къде се намирате и какво се случва с вас. Прослушванията за X-Factor продължават в Пловдив, Варна, Бургас и Велико Търново. В спортните новини с Петър Стоянов след малко отзиви от волейболната победа над Бразилия и какво още? Страхотен успех наистина срещу Бразилия. Освен това, начало на подготовката на ЦСКА. Ясно е вече първото ново попълнение на червените, но за това след малко в новините. Благодаря. Остава Никола да ни обещай слънце и утре. Наближава астрономическото лято и това ще се усети по времето тази седмица. Слънце и много високи температури. Никол, благодарим ти. А ви останете с Нова. Приятна вечер. Какво още ще се случи? Не пропускайте лятното издание на късните новини в 22. Новините на Нова. Довери се на опита.